И да, хора, за жалост не успяхме да познаем този кръг. Какво да кажа, не познахме, доста малко ни делеше. Познахме 3 мача, един от който точен резултат. Изпълнихме си мисията за точен резултат. Поне един точен резултат си казах, че трябва да има за спечелен кръг. Един има, но и другото условие беше да има и 4 мачове, в които да позная конкретно кой отбор ще победи или как ще завърши. Кой отбор ще вземе точка или така. Тази цел ние я изпълнихме. Стана ни един мач, който просто трябваше да познаем. Но да, хора, нека да ви прочита моите прогнози и така. В първия матч Спартак Варна и Ботев Враца казах 2-0 за Спартак Варна. Матчът свърши 1-0 за Спартак Варна. И първия матч го познах като победител, като загубил. Не познах точен резултат, но поне познах това. Вторият матч тотално не съм очаквал такава победа, такова надмощие на Арда на Черно море. 4-0 за Арда, аз казах, аз по-скоро прогнозирах 1-1. Тук бях доста далеч. ЦСКА София и Локомотив София, столичното дерби. Първото столично дерби в кръга го взе ЦСКА с резултат 1-0. Аз отново съм казал 2-0, но не успяхме. ЦСКА надиграха Локо София. Можеха да вкараха и трети гол дори повече можеха, но толкова вкараха нищо. Важното е, че победиха поне. И Лудогорец Крумовград, казах 3-0 за Лудогорец и така и свърши матчът. Това ми е точният матч. Славия София и Септември София. Второто столично дерби. Бях на косъм да позная. Матчът свърши 2-3 за Септември. Аз прогнозирах 2-2. Там бях най-близо. В приятели 6-тият матч, тракийското дерби, казах, че ще победи Ботев, но така и то завърши без победител. Нулата не мръдна от резултатът и Ботев не успяха да запишат